За удоволствието да се насладиш на изключително кафе изживяване има автоматични кафемашини Saeco Grand Aroma Deluxe за приготвяне на 18 напитки с превъзходна млечна пяна и Saeco Grand Aroma за 14 напитки по твой вкус. Избери точната автоматична кафемашина за следващото си кафе изживяване. Търси в Zora и на zora.bg.